Радио Веселина и Огледало. 16:25 посочва часовникът. Ще запомним тази дата и този час, защото всеки един момент ще станат известни двойката, която ще спечели голямата награда в моята сватба в кампанията на Радио Веселина. Наградената двойка се определя на живо тук в ефир и чрез жребий на днешният 1 април 2011 година в присъствието на нотариус, представители на Радио Веселина и спонсорите на играта. В жребия участват правилно попълнени и изпратени до радиото анкетни карти, като отговор на мейла, с който са получени. Освен спечелилата наградата двойка, ще бъдат изтеглени и 3 резервни, с оглед вероятен последващ отказ от участие или обективна невъзможност на спечелилата двойка да получи наградата. Редът на резервите е по реда на теглянето. Добре дошли, казвам, на нотариус Александрова, генералния менеджер на хотел Експо, господин Светослав Панев, диджей Стиви, Христо Лазаров, видеооператор от ХАО Digital 97 и Даниел Даков, фотография. Драго ми е да приветствам още веднъж господин Светослав Панев. Хотел Експо, основен спонсор на кампанията Моята сватба. Затова на вас се пада честа да изтеглите печелившите билети. Пред вас има купа, в нея има 1159 билетчета. Моля да разбъркате внимателно, преди това да пожелаете късмет на всички. Благодаря, Мария. Пожелавам успех на всички. И в момента се тегли първият номер, който е 1126. Това всъщност е официално първата двойка, която печели Моята сватба от Точно кампанията. така. Вторият номер 950 и трети номер 898 и последен номер 768. Това е. Само след минутки време ще разберем кои имена се крият зад тези билети. Това е Радио Веселина и Огледало. Печелившият билет бе с номер 1126. И вече знаем кой се крие за този печеливш билет. Те са от София. Така че всички двойки, които са изпратили заявки от София, бъдете на щрек. Тя е на 24 години, той на 28 и са заедно от 3 години, като живеят заедно. Техните имена сега ще чуем от генералния менеджер на хотел Експо, господин Светослав Панев. Заповядайте. Благодаря, Мария. Значи под номер 1126 стоят Стефан Димитров Герджиков и Петя Димитрова Белчинска. Бих искал да ги поздравя искрено, че спечелиха Моята сватба по Радио Веселина. Като управител на Best Western Hotel Expo мога да ви уверя за едно незабравимо преживяване на 11 ноември и екипът на Хотел Експо ще се погрижи да сбъдне техните мечти в този ден, така че поздравления на тях и ги очакваме в хотела за повече детайли за самата сватба, как те я виждат за осъществяването. Още веднъж техните имена. Стефан Димитров Герджиков и Петя Димитрова Белчинска. Мисля, че всички, които сме сега в студиото на Радио Веселина, трябва да чуем един голям аплодисменти. Моля всички, които познават тези двама млади влюбени, да не им звънят в следващите минути, защото бих искала да се свържа с тях и би трябвало линията да бъде свободна. Така че ще се свържем с тази печеливша двойка само след минутки, а вие останете с Радио Веселина, за да бъдете съпричастни с тяхната радост. Ало? Да. Добър ден! Търся Петя Димитрова Белчинска. Да. Здравейте! Здравейте. Казвам се Мария и съм водещ от Радио Веселина. Да. Имате ли идея защо ви търся по това време? Изпратих вчера анкетната карта за сватбата. А слушахте ли преди малко радио? Не, току-що се прибрах. Откъде се прибрахте? От лекции. Петя, Да. съвсем официално от екипа на Радио Веселина и нашите спонсори обявявам, че вие, заедно с вашия приятел Стефан, току-що спечелихте Моята сватба по Радио Веселина на 11.11.2011 година. Не мога да повярвам. Говоря съвсем искрено и съвсем честно. Да не, защото е 1 април. Не, това в никакъв случай не е първоаприлска шега. Не бих си правила шега с тези неща. Не мога да повярвам. Направо за първи път печеля от някъде нещо.
В случая трябва да благодарите на господин Светослав Панев, генерален менеджер на хотел Експо, където ще бъде вашата сватба. Той изтегли вашия билет, така че неговата ръка е златна в случая. Наистина да. Не мога да повярвам. Кой е инициатор на това да подадете заявка за участие в моята сватба? Сестрата на приятеля ми. Трябва да й благодаря много, че ме подсети, защото тя ония ден ми вика: регистрирай се, моля ти се. А викам, аз от никъде нищо не печеля, едва ли ще спечела и тук. Тя: пробвай. И тя да й благодаря много за това, че ми даде идеята. Как се казва тя? Светелина. А какво ще ни разкажете за Стефан? И изобщо за вашата любов? Ние се спознаваме сигурно от 6 години и бяхме приятели, и на Нова година преди 3 години се погледнахме и се погледнахме по друг начин. Пак тя беше инициатора, за да се погледнем така. И никога не сме предполагали, че може да има нещо между нас. Иначе живеем заедно. Нямахме средства за сватба да си направиме. И тя за това ми даде тази идея. Той работи в строителството, аз уча за медицинска сестра и така. Петя? Да. Получавате специални аплодисменти от Хотел Експо и всички наши останали партньори. Конкретно от Хотел Експо имате 5000 лева за вас и вашите гости. Плюс още куп вълшебни подаръци и осигурени от там. Получавате диджей, видеооператор, фотограф, декорация на залата, сватбено пътешествие. За вашите кумове ще има специален подарък. А къде мога да открия в момента Стефан? Той е на работа, може да му звъннете по телефона. Той знае ли за вашето участие в моята сватба? Аз викам, вчера изпратих анкетата, викам да не биете оттам да ме търси. Той вика: да. Преди малко му казах, не му го бях казала преди това. И то на шега му го казах сега. Не, че наистина съм вярвала, че ще ми звъннете. Ето, че това се случи. Сега ви остава малко да се поуспокоите, с да звънна на Стефан, да го изненадам. Добре, благодаря. Добър ден! Добър ден. Търся Стефан Димитров Герджиков. На телефона. Здравейте, казвам се Мария и ви безпокоя от радио Веселина. Да. Имам една новина за вас. Да. Една дама много ви обича. Да. И тя се казва Петя Белчинска. И аз много я обичам. Наистина ли? Да, много. Колко много я обичате? Това е най-голямото щастие на света за мен. Петя ли? Да. Само че аз мога да ви кажа, че на 11.11.2011 ви обещавам още по-голямо щастие. Какво щастие? На 11... Как ми изтръпнаха крайниците? Не разбрах? Изтръпнаха ми крайниците, направо. Стефан? Да. На 11.11.2011 година имате специална покана да бъдете специални гости на вашата сватба, защото спечелихте моята сватба от радио Веселина. Много ви благодаря, не знам какво да кажа. Направо съм потресен. Много ви благодаря. На 11.11 ще ми изкочи сърцето направо. Нищо не съм печелил до сега през живота си. Не знам какво да кажа. Напълно ви подкрепям колко сте развълнуван. Аз преди малко говорих с Петя. Тя също още не може да повярва, че това е истина, но да, истина е. И на нея казах, сега казвам и на вас. Печелившия ви билет беше под номер 1126 и този билет изтегли господин Светослав Панев, генерален менеджер на Хотел Експо, където ще се състои вашата сватба. Обещаваме ви нещо наистина изключително и вълшебно. За нас ще бъде чест вие да сте нашите младоженци. Много ви благодаря, много ви благодаря. Не знам просто какво да кажа, просто съм без думи, честно. Изтръпнах направо. Много ви благодаря. Сега имате възможност от ефира на нашето радио да кажете всичко онова, което чувствате към Петя. Защото тя ще бъде вашата прелесна булка. Ама сега да го казвам, така ли? Да, моля. Петя, това е любовта на живота ми. Това е жената. Чакал съм сигурно цял живот само за нея. Обожавам я, обичам я. Това е човека, който искам да е до мен за винаги. Просто в момента не знам, направо всичко, не знам какво да ви кажа повече. Просто тя е жената мечта. Всичко е за мен тя. Вие сте абсолютен късметлия, имате жена мечта, печелите и сватбата мечта. Много ви благодаря, много ви благодаря. Направо нямам думи просто. Това е голямо щастие за мен. Много я обичам, много. Къде ви намирам всъщност в момента? В центъра на София съм в момента и... А дали е удобно да извикате силно? Аз печелих моята сватба от радио... Аз печелих моята сватба! Ей, направо съм на седмото небе. Хайде пак. Аз печелих моята сватба от радио Веселина. Много ви благодаря, много, направо, много.
на седмото небе съм. Ей! Много ви благодаря. Лек ден.